Не трябва да бъдем от хората, които разнасят слухове, защото тези слухове след това, колкото и да имат те някакво зрънце на истина, тези слухове могат да бъдат след това оголемени повече и повече и да доведат до сериозни проблеми, в които проблеми ние също да имаме някакво участие. Аузу биллахи минаш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани яфкаху қавли. Скъпи брати и сестри, ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. За мен е удоволствие и радост да бъда сред нови за мен братя мюсюлмани. Несъмнено в тези нови запознанства, в новите места, които посещаваме, има берекет, има наблюдаване на знаменията на Аллах Азза ва Джал, защото колкото и да сме близо от една държава, от един район приблизително, винаги има неща, които се различават. Аллах Азза ва Джал ни е създал различни, създал ни е, както казва в сура Худжурат, създал ни е племена и народи с цел да се опознаваме. И аз приемам това мое посещение тук при вас като част от това опознаване. Вчера бях снощи в Гоце Делчев, днес тук при вас, с което, разбира се, изразявам своята радост, своето щастие и благодарност към Исмаил Ходжа за неговата покана. Аллах да е доволен. Иншаллах ще продължим с поредицата, която сте започнали тук, да разглеждате живота на сподвижниците, живота на 10-те, които са оповестени от пратеника саллаллаху алейхи ва салям с дженнет. Днес темата ще ни бъде за Осман ибн Афан, третия халиф, който управлява след Омар ибн Хаттаб. Но преди да премина към неговия живот, който е изпълнен с много неща, които ние можем да вземем като поука за нас в нашия живот, в нашето ежедневие, бих искал да започна с две неща, две точки, които според мен са изключително важни да ги разберем, за да може след това, когато ние четем, когато ние слушаме разкази, винаги да имаме предвид тези неща. Кои са те? На първо място това е, че тези разкази, които ние ги разказваме, с които ние научаваме за живота, за събитията, които са се случвали по времето на пратеника алейхиссалату вассалам и преди това, с предишните пратеници, нещата, които научаваме от Корана. Това е важно, да, несъмнено е изключително важно ние да знаем предишните народи как са живели, какво са правили, до каква степен те са достигнали в своето покорство или непокорство към Аллах Азза ва Джал. По този начин ние можем да изведем поуки за нас. Защото в сура Юсуф, знаете, Юсуф е най-пространният, най-дългия разказ, който се споменава в Корана. Сурата цялата сура, доколкото си спомняме, около 13 страници и малко, цялата сура обхваща живота на пратеника Юсуф алейхиссалам. Но вижте, искам да ви спомена един от последните аети, в които Аллах Азза ва Джал какво казва, след като разказва целият негов живот, от момента, в който той е бил малко дете, до момента, в който той става управител в Египет. Казва, в разказите за тях има поука. В разказите за тях има поука. За кой? За разумните хора. За кого? За разумните хора. То не е предание измислено, а е потвърждение на онова, което е преди него и разяснение за всяко нещо и напътствие и милост. Виждаме тук най-напред Аллах Азза ва Джал ни казва, че тези разкази, те не са просто приказки, които ние да четем, с които да се по някакъв начин забавляваме, да мине времето, да научим нещо ново, нещо, което се е случило интересно,
Не. В тези разкази, които Аллах Азза ва Джал ни споменава в Корана, в разказите, които ние разказваме за живота на пратеника алейхиссалам, за неговите сподвижници, във всички тях има поука. За кой обаче? За кого е тази поука? За разумните хора. За хората, които искат да извлекат поука от тези разкази. Защото може да прочетем цяла книга от 1000 страници, ако ние не желаем да вникнем в тази книга, ако не желаем да извлечем нещо от тази книга, то ще я прочетем така набързо и тя няма да ни помогне за нищо. Няма да извлечем никаква полза от нея. По същия начин са и тези разкази. Ние можем да ги слушаме, можем да преминем, можем да запомним даже поредицата на събитията, първо, второ, трето, какво се е случило, но дали ще извлечем поука от тези разкази, от живота на тези хора. И завършъка на този аят на мен също ми прави изключително впечатление. Казва, което, разяснение за всяко нещо и напътствие и милост за хора вярващи. Напътствие и милост. Милостта, която е основната ос, около която е изградено посланието Ислям. Милостта. Не случайно, когато четем още в началото на всяка сура, казваме Бисмиллахир Рахманир Рахим. С името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Когато четем сура Фатиха в намаза преди малко и четем всеки ден по много пъти, казваме Алхамдулиллахи Раббил Аламин. Слава на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Милостта. Затова и живота на хората, които са минали преди нас, на народите, които са минали преди нас, в техния живот ние можем да видим неща, които ще ни бъдат поука, ще бъдат напътствия за нас, за това ние как да действаме в съответните ситуации и също така милост за хората. Каква е тази милост? Именно това, че ние имаме ясен, изграден път, по който можем да вървим. Не сме тръгнали с затворени очи, не сме тръгнали на място, което е тъмно, напротив, осветено е, ясно е, знаем какво трябва да правим, знаем къде трябва да вървим. Именно това е напътствие и милост от Аллах Азза ва Джал. Това е първото нещо като въведение, което иска да спомена, че в тези разкази ние трябва да търсим поуки за себе си. И аз, когато започна да споменавам за живота на Осман, ради Аллаху ан, Аллах да е доволен от него, ще се опитам да наблегна на някои важни точки в неговия живот, на някои важни моменти в неговия живот, които могат да ни послужат на нас да изведем ние поука и да бъдат те за нас пример. Следващо нещо, което според мен също е много важно да го знаем и да го разберем, това е, че сподвижниците на пратеника алейхиссалату вассалам, сахабе, те са били хора като всички нас. Доста често, когато говорим за тях, има едно такова чувство, усещане, че това са хора, които са безгрешни, че това са хора, които никога в живота си не са правили грях, че те са хора, които ние не можем да ги достигнем. Тази мисъл, това чувство, то ни кара, според мен, да се отдалечаваме от техния пример. Защото ние си казваме, а то това е невъзможно, ние тях не можем да ги стигнем. Да, със сигурност те са много по-добри от нас. Голяма част от тях са много по-добри от нас. Но това не означава, че те са били безгрешни, че те не са хора. Те също, както ще видим и в живота на Осман ради Аллаху ан, те също са имали моменти на слабост. Те също са имали моменти, в които шейтана ги е изпитвал. Те също са имали моменти, в които тяхната душа, вътрешната душа, тя ги е изпитвала и тя ги е подвеждала в различни неща. Така че, осъзнавайки това нещо, осъзнавайки, че те са също грешни, както всички ние, според мен, техният пример ще бъде много по-жив за нас. По този начин ние ще ги чувстваме много по-близко. Ние ще знаем, че те са същите като нас и техният пример ще оживее сред нас. Не случайно Аллах Азза ва Джал изпраща като пратеници хора. В неговата сила, в неговата мощ, той можеше да изпрати пратеници, които да доведат неговото послание и меляйкията, нали така? Но той изпрати хора, за да бъдат те пример за нас, за да ги чувстваме ние по-близко и за да можем ние да се водим по тези примери. И затова и самите пратеници, те също
имаше моменти, в които те правеха неща, които може да кажем, че са някакъв вид грешка, която грешка беше след това поправена от Аллах Азза ва Джал. Както предишните пратеници, така и последния пратеник Мухаммед алейхиссалату вассалам. И ще ви спомена само две неща, които според мен са показателни за това, което искам да кажа. Знаете, в битката Ухуд, която е била една от най-важните битки, след момента, в който мюсюлманите са спечелили в битката Бедър, само година преди това, те отново се изправят срещу Курейш, отново се изправят срещу тях. Къде? В близост до Медина. В тази битка, знаете, една част от мюсюлманите, смятайки, че битката вече е спечелена, не изпълняват повелите на пратеника алейхиссалату вассалам, не остават на мястото, където е трябвало да останат, а отиват, слизат надолу, където е полето на битката. Защо слизат? Защото се страхували, че плячката, която има, която трябвало да се вземе от победителите, ще им избяга и за тях няма да остане нищо. Това е признак на слабост. Това е признак на това, че техните души също са желаяли това, което и ние всички хората желаем, материалното. Но тези неща, те са се случили именно за да бъдат пример за нас. Защото ако не се бяха случили, ако всичко беше идеално, перфектно, на 100%, тогава ние какво щяхме да казваме? Не можем да ги стигнем, тях не е възможно. Но те също са допускали грешки, които грешки с течение на времето са били поправени от пратеника алейхиссалату вассалам. Той ги е насочвал, той им е показвал как трябва да постъпват в тези ситуации. И друго, което аз също споменавам често. В сура Ел-Джумуа, в последните аети, се говори за момент, в който пратеник алейхиссалату вассалам прави хутбе, в петъчен ден, прави хутбе на мимбера. И идва керван, идва стока, това е било изключително събитие за Курейш, тъй като те са се препитавали от това нещо. И в Медина, където се случва това нещо, арабите също, голяма част от техния живот се е движил около търговията, около керваните, които са пристигали. Пристига керван точно в момента, когато пратеник алейхиссалату вассалам прави хутбе. И казва Аллах Азза ва Джал, го споменава в Корана, в сура Джумуа, последния аят, казва: оставиха те прав и излезнаха. Сега дали са всички, дали някой останал, тук може да се спори. Но една голяма част от хората, които са присъствали, кои са те? Сподвижниците, които са присъствали на хутбето, пратеника, той говори от хутбето, са станали и са излезнали да видят къде е дошъл керван и къде е стоката. Така че, осъзнавайки тези факти, осъзнавайки това положение, че те са хора, които също са допускали грешки, че те също са подвеждали от своите желания, от своите страсти, според мен по този начин техният пример ще бъде много по-жив и ние ще ги следваме много по-добре и по по-добър начин. По този начин бих искал да премина към живота на Осман радиаллаху ан. Осман, той е роден в Таиф, град, който е близо до Мекка, в 576 година по миляди, което означава, че той е по-малък от пратеник алейхиссалату вассалам с между 5 и 6 години, тъй като не се знае точно кога е роден Осман радиаллаху ан. Тоест, те са били в близка възраст. Не само това, Осман радиаллаху ан е в неговото потекло, което е ясно и се знае до 22 коляно, както ние го наричаме, до 22 прадядо, неговото потекло се споменава и е ясно. В 5-то коляно се среща с потеклото на пратеника алейхиссалату вассалам. Тоест, те имат общ прадядо, общ прадядо, което означава, че те са и двамата са от потеклото на Аднан, тъй като тяхното потекло стига до Аднан, който е от потеклото на Исмаил алейхиссалам. Знаете, арабите, те се разделят на южни араби, които са от потеклото на Исмаил алейхиссалам, които се наричат Аднаниюн, северни араби, и южни, които са от потеклото на Кахтан, които са извън
родът на Исмаил алейхиссалам, те се наричат Кахтаниюн и те са в района, тогава в района на Йемен, в южната част на арабския полуостров. Така че Осман, ради Аллаху ан, той има общ корен заедно с пратеник алейхиссалату вассалам. И не само това, а от страна на неговата майка, тя също е дъщеря на Леля, на пратеника алейхиссалату вассалам. Тоест неговата майка, майката на Осман ради Аллаху ан и пратеника саллаллаху алейхи вассалам са първи братовчери, за да може да ни стане по-ясно. Така че това какво може да ни покаже? Това означава, че те са не просто от един град, Мекка, не просто от едно племе, Курейш, а че те имат също така и общ род с пратеника саллаллаху алейхи вассалам. Споменавам го това, тъй като то е важно за това, което ще спомена след това. Осман ради Аллаху ан е от семейство, което е бил, от семейство, което е богато. Неговия баща се е занимавал с търговия. Кервани от Сирия, от Шам са пътували постоянно. Той е бил собственик на такива кервани, имала такава търговия. И в едно от тези пътувания неговия баща почива. Неговия баща умира, докато Осман ради Аллаху ан все още, не се споменава точно колко, но все още е бил малък. И от този момент нататък, като младеж, Осман ради Аллаху ан продължава с търговията на баща си. Което означава, че той на първо време, още като млад човек, се е заел с тази отговорност да продължи работата, която баща му е започнал. И може би, когато спомена, че той е бил търговец, че е бил богат, всеки от нас ще си помисли, че той е живял живота, който са живяли останалите богаташи в онова време. Тоест, живот на ухолство, живот на пиршества, живот на постоянни тържества, постоянни срещи с алкохол, с жени и така нататък. Напротив, въпреки че Осман ради Аллаху ан е богат търговец и още като младеж той продължи търговията на своя баща и продължи да бъде от богатите хора в Курейш, се споменава, че той преди да приеме исляма, преди да стане мюсюлманин, е бил човек с изключителна скромност, че той не е участвал в нещата, в пиршествата, които са организирали Курейш. Напротив, той е чувствал, че това нещо не го привлича. Напротив, той е странял, той е стоял далече от тези неща. Така че от основните качества, с които трябва да запомним Осман ради Аллаху ан, това е неговата скромност. И важното е, че тази скромност е присъствала в неговия живот още преди той да стане мюсюлманин. И доста често знаем, характера е нещо, което трудно се променя. Човек може да промени част от живота си, но характера, темперамента, това са неща, които изключително трудно се променят и това го забелязваме и с подвижниците. Тези, които са били силни, избухливи, които са палили бързо преди да станат мюсюлмани и след като са били мюсюлмани, те са продължили да бъдат такива, но са успявали да контролират тези вътрешни чувства до някаква степен. Докато хората, които са били скромни, тихи, те са продължили да бъдат такива и когато са станали мюсюлмани. Така че, затова често когато говорим за добрия характер, за нещата, които трябва да постигнем ние като неща в нашия живот, това не са неща, които всеки един трябва да достигне до една и съща степен. Когато говорим за търпение, има хора, които са с вродено чувство за търпение, които са търпеливи в своята същност. От тях Аллах азза ва джал иска те да надграждат тази търпеливост и да я правят още по-голяма. Има хора, които точно обратното. Хора, които при нас има един израз, палят на четвърт. Не знам тук дали се използва. Хора, които им трябва една дума, хора, които им трябва един поглед, за да не може да изтърпи. За тези хора Аллах азза ва джал, разбира се, че няма да иска от тях да станат като другия, който като цяло в своята същност е търпелив. От тях иска да успяват да надградят, да успяват да запазят, да направят стъпка напред, да направят стъпка към това да се поправят и да направят така, че да бъдат
малко по-търпеливи. Така че и тук, когато говорим за Осман ради Аллаху ан, неговата скромност, тя е била давана за пример. И пратеника саллаллаху алейхи ва салям също така. Често и той казваше, че заради неговата скромност и той също се срамува от него. Заради неговия срам и той се срамува от него. Има такива хора, които с поведението си, когато ги видиш, ти също се притесняваш от тях. Когато ги видиш изключително скромни, изключително предпазливи в своите думи, ти също си предпазлив. И за това свидетелстват едно действие, което пратеника саллаллаху алейхи ва салям прави, което неговата съпруга Аиша предава. Казва, при нас, в нашата стая, пратеника алейхи салям беше седнал и неговия крак беше открит. Поиска разрешение Абу Бекър, моя баща, да влезне и пратеника алейхи салям си остана така по този начин. Абу Бекър влезна. След това казва, поиска разрешение Омар да влезне. Пратеника алейхи салям си остана по този начин. Омар също влезна в стаята. Казва, след това поиска разрешение Осман ради Аллаху ан да влезне в стаята. Казва, пратеника алейхи салям стана и се загърна. Стана и се загърна и тогава каза на Осман, нека да влезне. И тук Аиша ради Аллаху анха пита, след това, защо пратеник на Аллах, ти, когато влезна Абу Бекър, когато влезна Омар, ти си стоеше спокойно, изобщо не направи никакви движения. А когато Осман ради Аллаху ан искаше да влезне, ти покри своя крак. Защо така? Казва пратеник алейхи салям, как да не се срамувам от човек, от когото се срамуват мелаикетата. Как да не се срамувам от човек, от когото се срамуват мелаикетата. Така че, а също в друго предание казва, Осман е скромен, срамежлив и се страхувах, че когато ме види така в такова състояние, той ще се притесни и няма да каже своята нужда, заради която е дошъл при мене. Тоест, пратеник алейхи салям е съблюдавал това качество, поощрявал го е. Това е качество, което и ние трябва да поощряваме сред хората и най-напред, разбира се, не сред хората, а в нас самите. Как се постига то обаче? Постига се най-напред с начина, по който Осман ради Аллаху ан израсна. С отдалечаване от чистота на възприятията ни, на слуха ни, на зрението ни, опазвайки нашите възприятия, опазвайки нашите сетива, ние по този начин изграждаме това чувство, изграждаме срамежливостта и изграждаме скромността в нас. Също така, мисълта за Създателя, постоянната мисъл, живеенето с съзнание за Аллах азза ва джал, тя също, според мен, ще помогне за това ние да изграждаме това качество в нашия живот. Така че, основното нещо, което трябва да споменем, с което трябва да се сещаме, когато говорим за Осман, когато чуем името Осман ибн Афан, това е скромността, срамежливостта, която той е притежавал, въпреки това, че той е бил един от най-богатите хора в Мекка и след това в Медина. Като по-нататък ще видим, ще споменем едни цифри, които цифри, според мен, са цифри, които са трудно можем да ги възприемем. Кога той приема исляма? Приемането на исляма той е от първите хора, които приема исляма. От първите, т.е. още на 34 години, когато пратеника саллаллаху алейхи ва салям все още даже не беше започнал да призовава в Дарул Аркам. От първите хора, които приема исляма, но не приема исляма директно от пратеника алейхи салям, въпреки че той му е братовчет, въпреки че му е близък, приема исляма от Абу Бекър. Абу Бекър му беше един от най-близките приятели. Заедно с Талха, с Абдурахман ибн Ауф и с Талха ибн Зубейр, те бяха една група, която група бяха от, така мога да кажа, група от знатните, от хората, които имат богатство. Те се събираха заедно и те бяха хора, които се страняха от тези неща, които споменахме, които се случваха в Курейш. Осман ибн Афан е потикнат от Абу Бекър, от неговия най-близък, най-добър приятел, да приеме исляма и той го води при пратеника саллаллаху алейхи ва салям и му казва: Осман е готов да приеме исляма. Тук аз искам да се спра на този факт. Ние често в нашия живот казваме:
еди кой си, нали, имама, той е отговорен за селото. Имама, той трябва да е отговорен за напътствието на хората, той трябва да ги приканва, той трябва да направи така, че те да разберат исляма. От този пример виждаме, че още първите хора, споменава се, че Осман радиаллаху анху е четвъртия мюсюлманин, дали е четвъртия, петия или шестия, не е от такова значение. Въпросът е тук, че той е потикнат да приеме исляма от неговия приятел Абу Бекър. Така че всеки един от нас в неговия кръг от хора, в неговите приятели, защото приятелството то е нещото, което нали, човек се отваря най-много със своите приятели. Човек е готов да приеме най-много от хората, с които е израснал, от хората, с които е живял, от хората, с които е споделял понякога кора хляб, хората, с които е пътувал и така нататък. Тези кръгове са изключително важни и от този момент, в който виждаме Осман радиаллаху анху, че приема исляма от Абу Бекър, според мен това е изключително важно и ние трябва да го осъзнаем и трябва да се опитваме в нашите кръгове, в които имаме, да било то на работа, било то стари приятелски ученически кръгове и така нататък, в тези наши приятели да се опитваме да залагаме това семе на вярата, това семе на разбирането за исляма. И след това, разбира се, хората, които знаят, те ще обяснят, както и Абу Бекър радиаллаху анху, той води Осман към припратеника алейхиссалату вассалам. Но вече зърното, семето е посято, семето на вярата е посято и се нуждае само от поливане и от отглеждане. Така, от този момент, според мен, това е изключително важно. След това, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, след като Осман радиаллаху анху приема исляма, малко след това той, Осман, се жени за дъщерята на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, Рукайя. В тази женитба, която продължава до след преселението, когато Рукайя почива, Осман радиаллаху анху е изключително грижовен съпруг, за което свидетелства думите на пратеника алейхиссалату вассалам. Той с пратеника саллаллаху алейхи ва саллям признава и казва на Осман радиаллаху анху, че той се е грижил изключително добре за неговата дъщеря. Когато неговата дъщеря почива, Рукайя, пратеника алейхиссалату вассалам се съгласява другата негова дъщеря, Кулсум, да се ожени за него, за Осман. Тоест, Осман радиаллаху анху се жени последователно, след като първата дъщеря на пратеника алейхиссалату вассалам почива, се жени за неговата втора дъщеря. И пратеника алейхиссалам, много интересно, защото съдбата на Аллах азза ва джалля е отредил, той е отредил и тя, и втората дъщеря на пратеника алейхиссалату вассалам, втората съпруга на Осман радиаллаху анху, и тя да почине в живота на пратеника, докато все още той е бил жив. И думите на пратеника алейхиссалату вассалам към Осман са: ако имах трета дъщеря, щях да ти я дам за съпруга. Което според мен е изключително доказателство за това какъв съпруг е бил той. И достатъчен е един факт да споменем, това, че когато първата му съпруга Рукайя е била болна, това се случва в момента, когато те са в Медина. Точно в момента, когато те се подготвят за битката Бедър, първата битка в исляма. Пратеник алейхиссалату вассалам позволява, и не просто позволява, а нарежда на Осман радиаллаху анху той да остане, да се грижи за съпругата му Рукайя, за дъщерята на пратеник алейхиссалату вассалам, която е била болна, и да не отива и да не присъства, да не участва в битката. Което често даваме примери за обратното, даваме примери за това как някой е оставил своето семейство, как е... Да, имаме такива примери. Но имаме и пример, в който пратеник алейхиссалату вассалам е поискал от Осман да не отива към битката, а да остане и да се грижи за Рукайя, да се грижи за неговата съпруга. И точно в деня, в който мюсюлманите идва вестта за това, че те са спечелили в битката Бедър, в този ден Рукайя почива. И именно този факт, че той, Осман радиаллаху анху, се е оженил за две от дъщерите му на пратеника алейхиссалату вассалам, заради това той е наречен Зун Нурайн,
извинявам се. Зун Нурайн, което означава притежателят на двете светлини, на две светлини. Кои са тези две светлини? Това са дъщерите на пратеника саллаллаху алейхи ва салям. Има още неща, които можем да споменем преди преселението. Фактът, че Осман също така е от първите, които се преселват към Хабеша, от първите, които се преселват към Етиопия. След това, след него се преселват още няколко десетки мюсюлмани, но защо той се е преселил към Етиопия и той е от първите, които се преселват към там? Според мен, фактът, че той е бил от семейството на Бени Умейя, които са известни със своята, как да кажа, с това, че са враждували с мюсюлманите, с това, че са унижавали мюсюлманите, според мен той, Осман радиаллаху ан, се е притеснявал, че заради това, че е женен за дъщерята на пратеника саллаллаху алейхи ва салям, те могат да постъпват не с него, той не се е притеснявал за него, че могат да унижат по някакъв начин неговата съпруга, и затова той е бил сред първите, които се преселва към Хабеша. Тук него не го е притеснявало това, че ще остави търговията, която е развивала в Медина. Знаеме всички в днешно време, когато някой отвори някакъв бизнес някъде, колко е трудно преместването от едно място на друго, когато си изградил даден бизнес. Но това, че Осман радиаллаху ан е имал търговия, която е била свързана с Мекка първоначално, не го е притеснило той да отпътува и да се пресели в Хабеша. Знаете, една част от мюсюлманите се връщат, когато научават лъжливата вест, че Курейш са спряли да измъчват мюсюлманите, те се връщат в Мекка, но не след дълго виждат, че нещата не са се променили и затова следва преселението към Медина. И отново Осман радиаллаху ан, той е сред първите, заедно с Рукайя, все още неговата първа съпруга, от първите, които се преселват към Медина. И когато отиват в Медина, знаете, там има побратимяване, също така се изграждат къщите, в които живеят сподвижниците. И интересно, че пратеник алейхиссалату вассалам, който е чертаял кой къде да се настани, той е направил така, че къщата на Осман да бъде срещу стаите на пратеника саллаллаху алейхи ва салям. И техните врати са били една срещу друга. Това, разбира се, една от причините е факта, че там е неговата дъщеря. Но не само това, там е Осман, който той изключително е уважавал и за който той, както казахме, е имал по-специално отношение към него. В тези първи години в Медина, след като той не участвал в битката Бедър, поради причините, които споменахме, следващата битка, в битката Ухуд, той взема участие. Но както казахме в началото, битката Ухуд в началото се развива по положителен начин за мюсюлманите, но след това нещата се обръщат. И знаете, една част от мюсюлманите, когато тръгва вестта, че пратеник саллаллаху алейхи ва салям е убит, една част от мюсюлманите избягват от бойното поле и се прибират към Медина. И Осман радиаллаху ан е именно от тези хора, които си тръгват от бойното поле. И дълго след това има хора, които му споменават това нещо. Казват му, ти беше от хората, които избягаха. Да, но той цитира следните думи от сура Али Имран. Инна алладhina tawallaw minkum yawma al-taqal jam'ani innama istadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma katabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim. Осман радиаллаху ан казва: Аллах прости на нас, Аллах ни опрости, и цитира този аят, в който Аллах азza ва джал казва: онези от вас, които се отвърнаха в деня на сблъсъка между двете множества при Ухуд, тях Сатаната накара да се подхлъзнат с дял от онова, което са придобили. Аллах вече ги извини. Аллах вече ги извини за тази тяхна постъпка. Наистина Аллах е опрощаващ се благ. Така че тази негова постъпка, разбира се, тя е знак по някакъв начин на слабост, но тя е била вследствие на това, че се е разнела мълвата, че пратеника саллаллаху алейхи ва салям е починал, което е означавало, че те са загубили битката. И именно поради тази причина някои от мюсюлманите са преценили, че
могат и трябва да си тръгнат. В следващите битки също участва, но той не е бил от хората, които е бил в първите редици, които се по някакъв начин отличавал със своята храброст, с това, че е бил много изкусен боец и така нататък, каквито бяха, да речем, Хамза, какъвто беше Али, какъвто беше Халид ибн Валид. Не. Осман, ради Аллаху анху, той беше от редовите войски. Той не беше нито напред, нито отзад. Той беше от хората, които постоянно бяха в средата. Така че тук, според мен, също е изключително важно да знаем, че хората сме различни. Хората не можем всички да бъдем на първа линия, винаги най-отпред. Има хора, които са там. Има хора, които винаги са най-отпред. Хора, които са готови и в битки, както виждаме и сред сподвижниците, които са готови да понесат тази тежест, но има хора, които са силни в друго. Има хора, които тяхната сила е в нещо друго и ще видим каква е тя. Осман, ради Аллаху анху, както споменахме, е бил един от най-богатите хора в Мекка, което той продължава и го развива също в Медина. Така че той продължава със своята търговия и когато се преселват в Медина, не спира с нея и я развива до такава степен, че е от хората, които най-много помагат на мюсюлманите, които са в нужда. Помагат както по времето на пратеника алейхиссалату вассалам, помагат след това по времето на Абу Бекър, по времето на Омар и в момента, когато той става халиф, когато става управител. И едно от най-значимите неща, които трябва да споменем, това е нещото, което Осман, ради Аллаху анху, прави в битката Тебук. Битката Тебук, която е в 9-та година след преселението, е изразена от Аллах азза ва джал като тежка битка. Защо? Защото тя се случва в момент, когато е било много горещо, момент, когато хората са нямали възможност да се подготвят за тази битка, за този поход, защото Тебук е много далече на север. И за това са били нужни камили, за това е била нужна храна и всичкото това нещо, като цяло хората в Медина не са имали възможност да го подготвят. Тогава пратеник алейхиссалату вассалам приканва хората, които са богати, които са имали възможност, да подпомогнат останалите, за да тръгне войската. И в това положение се споменава, че Абу Бекър, ради Аллаху анху, дарява 4000 дирхема. 4000 дирхема, тези цифри и тези мерни единици на нас не ни говорят много. Затова аз се опитах да ги изчисля в днешни стойности, за да можем да придобием по-ясна представа какви са тези суми, за какви суми става въпрос. Абу Бекър дарява 4000 дирхама, което в днешни пари, наши български лева, е около 27 000 лева. Идва след това Омар ибн Хаттаб и Абдурахман ибн Ауф, се предава, че те даряват половината от своето имущество. Не се споменава точно колко, но даряват половината от своето имущество. Тогава идва Осман, ради Аллаху анху, и казва: аз съм подготвил 300 камили, в някои предания до 900, 600, 900, т.е. между 300 и 900 камили, оборудвани за път, готови за път, подготвени за мюсюлманите, дарявам ги. И също така казва: дарявам тези 1000 динара, златни динара, за войската, за мюсюлманите. Колко са тези 1000 динара според вас в днешни измерения, в наши български лева? Това са близо 700 000 лева. 700 000 лева, които Осман, ради Аллаху анху, идва и ги оставя на един миг. Отделно, камилите, които той дарява, също са 300-400 хиляди лева в днешни пари, което означава, че само в този момент той дарява повече от 1 000 000 наши български лева. Може би трудно да си го представим, трудно каква е била тази сума тогава. Тогава е била много по-голяма, нали, в техните измерения. Но той идва и оставя
това имущество за мюсюлманите, за мюсюлманската войска. И думите на пратеника алейхиссалату вассалам, след като дарява тези неща, Осман радиаллаху анху казва: ма дарра Осман ма амиле ба'да ал-йавм. На Осман няма да му навреди нищо от тук нататък, което той направи. Няма да му навреди нищо. Това, което направил, то е достатъчно. И тук ние, според мен, трябва да разберем много добре и тези думи. Аз лично не съм срещнал нито веднъж, в който някой от хората, които, да кажем, са известени с дженнет, когато по-късно са възниквали някакви спорове, някой е искал да докаже, че той е прав в някое разбиране, някой да е казал: аз, пратеник алейхиссалату вассалам, извести, че аз съм от дженнета, така че ти трябва да приемеш моето мнение. Нямаме такова събитие, нямаме такава вест. И също тук, когато пратеник алейхиссалату вассалам казва: от тук нататък Осман каквото и да направи няма да му навреди. Пратеник алейхиссалату вассалам знае много добре, че Осман, той със своя живот до този момент са минали 50-60 години от неговия живот. Той го познава изключително добре, знае, че той няма да се промени от там нататък и да стане коренно различен човек и да започне да прави неща, които никой не си е представил. Не, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям знае, че Осман, след като до този момент е бил такъв, той ще продължи да бъде такъв и по-нататък. Затова тези думи, те не са били успокоение за никой от хората, които са ги чували. Напротив, те са били още по-голям стимул те да продължават с тези добри дела. Това е, според мен, от нещата, с които Осман радиаллаху анху също ще бъде запомнен в нашата ислямска история, с този негов момент, в който той дава такава голяма част от своето имущество. Също това не е единствения момент. Идва по времето на Абу Бекър, по времето на Абу Бекър, знаете, тогава има години, в които са били трудни, които хората в Медина са живяли в бедност. В такъв един момент, когато е била трудна година, идва керван с 1000 камили натоварен с стока. Керван, собственост на Осман ибн Афан. Когато идва тази стока, търговците от Медина веднага идват при него и започват да наддават. Единия казва: аз ще ти дам двойно на това, което си дал ти. Продай ми го. Другия казва тройно. Другия казва: аз ще ти дам 4 пъти повече от това, което си дал ти. Продай ми го на мен. Осман радиаллаху анху казва: аз съм намерил по-добра оферта. Имам по-добра оферта. Търговците се чудят: каква е тази? Ние сме тук всички. Кой е дошъл преди нас да ти предложи нещо по-добро? И тогава той цитира аета, в който казва Аллах азза ва джал: който дойде с добрина, ще има 10 като нея. Който дойде и направи добрина, ще има 10 като нея. Казва: аз съм получил оферта за 10 пъти повече, затова всичките тази стока аз я дарявам на мюсюлманите и не искам нищо от тях. Моменти, които са трудни да си ги представим. Моменти, които може би не изглеждат малко и невероятни, но те са случили. Също така, Осман радиаллаху анху, виждайки проблем, който е съществувал в Медина, това, че хората са нямали вода, трудно са имали достъп до вода, трябвало е да плащат, даже за да имат достъп до кладенец с вода. И също така, чувайки думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, който е насърчил някой да откупи кладенеца, от който се е продавала вода, Осман радиаллаху анху веднага е бил готов и е пристъпил към действие, откупил този кладенец, този извор и го е дарил и казал: от тук нататък аз не искам нищо в замяна на тази вода, всеки може да пие от нея. И доколкото знам, не съм ходил, не съм лично не съм присъствал, но знам, че около този кладенец в момента има палмова градина, от която палмова градина даже и в момента тази вода все още извира и тази палмова градина се полива от тази вода. И до момента тази вода, тя носи добро. Тоест, Осман радиаллаху анху, нещо, което е направил, пари, които е дал, отново се споменава 20 000 дирхема, пари, които е дал преди 1400 години, те все още му носят добри дела и му се записва в неговата книга. Така,
Също така се споменава, че той често, някъде се казва, всяка седмица е откупувал роб и го освобождавал. Откупувал, освобождавал. Което и още повече към неговите близки, към хората, които са били от неговия род, той е имал по-специално отношение и винаги се е стремял на тях също така да помага. Така че тази мисъл за хората, тази мисъл за това да направи нещо, което ще бъде полезно за всички хора, от което всички хора ще се възползват, независимо от това дали са негови близки или не, тази мисъл постоянно е живяла в него и тази мисъл, разбира се, той не я е взел от друга, да я е взел от пратеника салалаху алейхи васелям. Ще премина към неговото управление, към начина, по който той застъпва като управител, като халиф на мюсюлманите на ислямската държава. След като Омар ибн ал-Хаттаб бива прободен, в последните си мигове се събират покрай него сподвижниците и казват: нека твоят син Абдуллах да бъде следващия, който да ни управлява. Омар казва: не, аз не искам моят син да бъде управител. И за това, казва, определям 6 души, които между тях да се съберат и между тях да изберат този, който ще бъде следващия, който ще управлява държавата и ще управлява мюсюлманите. Тези 6 души са Осман, единият от тях Осман, Ибн Афан Али, Ибн Аби Талиб Абдуррахман, Ибн Ауф, също така Зубейр ибн Аван, Талха ибн Убейдуллах и Саад ибн Аби Ваккас. Тези 6 души се събират, даже Омар, ради Аллаху анху, той им определя място, къде да се съберат, определя хора, които да пазят това място, за да не се случат неща, и им определя също така време. Казва в рамките на 3 дни този въпрос да сте го решили, за да не остават нещата така да се проточат дълго време. Събират се тези 6 души и между тях решават, че ще сведат избора до 3. Осман, Али и Абдуррахман. Абдуррахман ибн Ауф се отказва и казва: нека да останат 2, Осман и Али. И тук се случва нещо много интересно, което според мен за онова време е било нещо много необичайно, мога така да кажа. Абдуррахман ибн Ауф започва да обикаля къща по къща хората в Медина и да ги пита кой искат те да бъде следващия управител. Дали Али или Осман. Обикаля всяка една къща и всеки един човек. Това според мен е, ако не е избори, то няма по какъв друг начин в днешно време да го наречем. Той иска мнението на всеки един от тях. И резултата от тази обиколка е, че нещата са били на кантар. Нещата са били 50 на 50. 50% са били за Осман ради Аллаху анху, 50% за Али. При което Абдуррахман ибн Ауф казва: тогава нещата се връщат към мене. Той е човека, който решава, че Осман ради Аллаху анху, той ще е следващият халиф. Това става, когато Осман е близо на 69 на 70 години. Човек на такава възраст, с мъдър, човек, който е преминал целия негов живот в търговия, в действия, в скромност, също така в отдаване. На тази възраст той поема управлението и управлява 12 години ислямската държава. Години, в които са се случили много важни и добри неща за мюсюлманите, като ще спомена само някои от тях. Примерно, увеличил помощите, които са давани на хората от хазната. Също така Осман ради Аллаху анху създава съвещателен съвет в Медина от хората, от сподвижниците, към които той се е допитвал, когато е имал проблем, който трябва да бъде решен. Така че, когато говорим също нещо, знаем и при Омар ибн Хаттаб, може би сте чули предишната седмица. Омар ибн Хаттаб, едно от нещата, които е направил той, че е забранил на голяма част от сподвижниците да напускат Медина, защото той е искал те да са близко до него и той да има достъп до тях във всеки един момент, когато има нужда от техния съвет. По същия начин и Осман ради Аллаху анху, въпреки че не е забранил тяхното напускане, но е имал съвещателен съвет от
6 души, тези 5, които споменахме преди малко, заедно с Абдуллах ибн Омар, към който съвещателен съвет той се е обръщал, когато е имал проблем за решаване. Така че не можем да говорим за диктаторство, не можем да говорим за управление, което е зависело само от един човек и той не се е интересувал от мнението на останалите хора, които са живеели там. Не. Той се е интересувал, той се е допитвал до тях и решенията ги е взимал на базата на това, което те са му давали като съвети. Но също така в неговото управление започват проблеми, които проблеми тръгват от различните провинции. Знаете, още по времето на Омар ибн Хаттаб държавата се разширява много, стига на изток до границите на днешен Афганистан, на запад стига до Африка, по времето на Осман радиаллаху анху до най-западните части на Африка, до днешна Либия, Тунис, Мароко. Говорим за една огромна територия, която територия по какъв начин е управлявана? Чрез местни управители, чрез управители, които халифът е назначавал в тези територии. И именно тук се появява един проблем, че една част от хората, които са живеели в тези територии, не са били доволни от управителите, които им са били назначавани от Медина. Понякога това е било, имало е причина за тези неща, друг път не е имало причина, друг път е било само средство за внасяне на смут сред хората, без да има някаква основателна причина, но е имало моменти, в които наистина е имало основателни причини за подобно недоволство. И когато започват тези проблеми, Осман ибн Афан също не остава безучастен. Той се опитва тези неща да ги разреши. Сменя, особено в Басра и в Куфа, тези провинции, които са били местата, където най-много е имало бунтове срещу тези управители. Той на няколко пъти сменя управителите там и се опитва, и когато ги сменя също, той не ги сменя само на базата на това, което на него му харесва и той иска, човека, който той иска, отново се е допитвал с първенците на хората, които са живели там. И той е сменял тези управители, след като те са се съгласявали за определените хора. Но с течение на времето тези недоволства, тези размирици се увеличават, докато стигаме до момента, в който група от Басра, от Куфа, днешен Ирак и също така от днешен Египет се наговарят и тръгват и отиват в Медина. Тази група е била между 800 и 1000 души, отиват в Медина да изразят своето недоволство към пратеника, към Осман радиаллаху анху. Първия път, когато отиват, с преговори успяват да потушат нещата. Осман радиаллаху анху успява да им отговори на голяма част от исканията, които те имат, на въпросите, които те имат, но след няколко месеца това отново се повтаря и отново подобна група от хора идват в Медина и се предава, че обграждат домът на Осман радиаллаху анху и в продължение на между 20 и 40 дена Осман радиаллаху анху е бил обграден. Неговият дом е бил обграден. Първоначално са го пускали да ходи до джамията, да прави хутбе, но след това не са пускали никой от неговото семейство даже да вземе вода, а са пускали само хора отвън, като Али ибн Аби Талиб, хора, които да отидат да му отнесат вода. Това, което те са искали от него, е било той да остави управлението на държавата, при което също така голяма част от хората от Медина са казали: ти само ни дай знак, ние ще се справим с тях. Също така, от други части на ислямската държава, мюсюлмани, са били готови да дойдат в Медина и да се справят с тези хора. Но Осман радиаллаху анху казва: аз не искам да се пролива кръв на мюсюлмани. Забранил е хората от Медина да се противопоставят на тези, които са дошли, които са обградили неговия дом. Осман радиаллаху анху им забранява да се противопоставят и да излизат срещу тях на бой. След като продължава
това време, 20 до 40 дена тази обсада на неговия дом, Осман, ради Аллаху анх, бива убит от хора, които успяват да влезнат вътре в неговия дом. Предава се, че те влизат от задната страна и го убиват, при което също това убийство води след това до много различни проблеми, които се зараждат по-нататък в държавата. Искам да спомена също така едно от много важните действия, които Осман, ради Аллаху анх, е направил в своето управление. Това, че той решава процеса, който е започнал с събирането на Корана по времето на Абу Бекър, ради Аллаху анх, Осман завършва този процес и прави копия от Корана, събран в книга, в мусхаф, и изпраща тази книга към различните части на ислямската държава. Споменава се, че към 6 основни части, към които той е изпратил тази книга. С това свое действие той спира това, което е започнало да се получава. Започнало да се получава някои, които са отишли в Медина за 1-2 дена, за една седмица, за 2 месеца, които са чули нещо, които са запомнили нещо. По-нататък започнал проблем с някои аети, някои ги четат по един начин, друг по друг начин. Осман, ради Аллаху анх, с това свое действие, с събирането на Корана, с записването му в един мусхаф и размножаването на този Коран и изпращането към останалите части на държавата, той прекъсва този проблем и оттам нататък даже често това действие, мусхаф, който ние четем, даже самия хат, с който е изписан, се нарича мусхаф Османи, именно на негово име, тъй като той е организирал, той е направил групата от сахаба, които са се събрали и които са направили това действие. Също така от нещата, от важните неща, които той е направил в своето управление, това е разширяването на Месджид Небави. Тоест не само разширяване, а събарянето му, тъй като до този момент той е бил с Месджид Небави, е бил с дървени колони, с покрив от палмови листа и така. Докато в този момент, в който Осман казва, това е мястото, където ние взимаме решения, това е мястото, където идват представители на други държави, идват представители на други племена. Затова той решава, че трябва да бъде изграден по-стабилно, с по-добра визия и започва да се изгражда с камък, именно в неговото управление. Изгражда се с камък, прави се покрив с дървета, т.е. сграда, която е по-стабилна и по-хубава. Също така, това, което се споменава за неговото управление, че той е управителя, който подкрепя това мюсюлманите да имат кораби, да имат военни кораби, с които да защитават територията и с които в Средиземно море те да не бъдат нападани от византийската флотилия. Преди това Омар ибн Хаттаб, въпреки че голяма част от сахабе са предлагали, но Омар ибн Хаттаб не е виждал смисъл в това нещо, тъй като все още те не са владели голяма част от извъза на Средиземно море. Докато по времето на Осман, ради Аллаху анх, от Антакия, в днешна Турция, до Западна Африка, цялото протежение на Средиземно море е било под владение на мюсюлманите. И за това, за да бъде защитавано от византийците, които в това време са притежавали най-добрата флотилия с стотици кораби, за това нещо е било необходимо и мюсюлманите да имат кораби. И Осман, ради Аллаху анх, дава разрешение и дава заповед да бъде изградена такава флотилия. Също едно от важните неща, които той е направил, това е, че винаги мога да кажа, че не се е намесвал в свободата на хората. Не се е намесвал в това какво някой ще прави и как ще го прави. Напротив, той е давал абсолютна свобода на всеки, разбира се, без да престъпва, без да прави престъпления. Когато някой направил престъпление, той е бил съответно наказван за това нещо. Така, по този начин, последното нещо, което искам да спомена относно това, което се случва в края на неговия живот с неговото убийство,
с това, че се разпространяват много слухове, някои от тях верни до някъде, някои от тях не, но разбира се, когато има слухове, ние често се поддаваме на тези слухове и сме готови, даже без да се интересуваме от това дали е истина на 100% или не, ние сме готови да се поддадем на такива неща. И това, според мен, от фитнето, от раздора, който се получава с Осман, ние трябва да се изведем като поука. Че не трябва да бъдем от хората, които разнасят слухове, защото тези слухове след това, колкото и да имат те някакво зрънце на истина, тези слухове могат да бъдат след това оголемени повече и повече и да доведат до сериозни проблеми, в които проблеми ние също да имаме някакво участие. Затова ще спомена само думите на пратеника саллаллаху алейхи ва салям, в които казва: достатъчно зло за един човек, за един вярващ, или в друго предание достатъчна лъжа за един човек е да разказва всичко, което чуе. Това му стига на един човек. Защото ако ти си предавател, или приемаш, предаваш, без да осъзнаваш какво говориш, какво казваш, това в сигурност в един момент ти ще бъдеш причина за разнасянето на подобни слухове. И според мен, ние трябва да бъдем мястото, където подобни слухове спират и не може да ги приемем, може да си изградим някакво мнение на тази база, но да не сме част от предаването на тези слухове, да не сме част от разпространението на тези слухове, защото те могат да бъдат причина след това за по-голям проблем, в който също ние да имаме участие. С това ще завърша. Аллах да е доволен от вас. Надявам се, че в тези примери, които споменахме, намираме нещо, което ние можем да изградим в нас, ние можем да доусъвършенстваме в нас, в нашето поведение, в нашия характер, в нашето отношение към хората. И също така, според мен, от основните неща, които трябва да изведем като поука от живота на Осман радиаллаху ан, е, че нещото, което аз мога, което Аллах ми е дал сили в него да бъда добър, аз трябва да го развивам, трябва да бъда най-добър в това нещо и с това нещо аз да бъда полезен за останалата част от обществото. С способността, която Аллах ми е дал, аз да бъда полезен за хората, които са около мен, по-близкия и по-далечния кръг. Моля Аллах азза ва джал да ни доближава към тези примери, да бъдат те истински, живи примери, които ние да се опитваме да следваме, да знаеме, че както те не са били безгрешни, така и ние не сме безгрешни, но нашите грешки трябва да ни послужат като мотивация за още повече ние да се поправяме, да бъдем по-добри, защото добрината, знаете, Аллах азза ва джал казва, добрините, те премахват злините. Когато ние знаем, осъзнаем, че сме направили нещо, което не е трябвало да направим, един от най-добрите начини, с които да докажем, че наистина сме се покаяли и сме разбрали нашата грешка, това е да последваме злините с добрини. Аллах азза ва джал да ни улеснява в този път, който сме поели, да улеснява всички нас към най-доброто и разбира се към това да спечелим неговото задоволство, да бъдем от хората, които са пример на земята и заедно с това да спечелим и вечното щастие на ахирета. Субханак Аллахумма бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настагфирука ва натубу илейк.